не мисля да ходя нататък. Wow. Sixty-nine.
Uou! É, na toma se fica boa isso, né? Basta estar na tabuia. Доста хора са идвали. Lenti? Как сме вдига? Директор. Вестника е от 1989. Бай, си толкова отдавна ли е затворено тук? Е студено.
Моля, добре, че съм с маска. Много война.